Искам да поздравя моя приятел, бих казал, защото господин Марк Рюте беше един от първите лидери, с който говорих след ставането ми като министър-председател на България. И от самото начало имаше много добра химия в нашите разговори и днеска продължи в същия стил. Това, което обсъдихме, са важни общи проекти, които можем да работим заедно в посока на земеделие, в посока на IT. Даже си зададохме задача до септември да отворим заедно потенциален фонд за инвестиции в агритек, и това е комбинацията между нови технологии в земеделието. Мисля, че това е един много добър план. Също говорихме за логистика. Както знаете, Холандия е една от най-развитите страни за логистика. Говорихме как те са портала на Европа от запад, а България може да бъде портала на Европа от изток, и заедно в обща координация да можем да развиваме бизнес и конкурентоспособност на двете ни икономики. Зададохме си задача как в следващите няколко месеца тези добри планове ще ги направим в практични стъпки, така че когато дойдем следващия път есента, заедно да подпишем реални документи, с които можем заедно да развиваме тези проекти в областта на образованието, особено между университет като Пловдивския, който има фокус в земеделие, и университети в Холандия. Мисля, че можем много да направим заедно в тези общи програми, и тогава този фонд, който заедно можем да направим, да инвестира и в стартапи на млади предприемачи в тези сфери. Разговаряхме така сериозно във връзка с нашата обща позиция, когато става дума за енергийната ни сигурност на Европа, и как заедно Европа е много по-силна, отколкото ако всеки се бори сам. И аз много благодаря на Марк, че така и той има абсолютно същата визия, и че ще стоим много силно и ясно в нашите идеи, че трябва да спазваме договорните отношения, и никой не може едностранно да променя договорите с страни членки в Европа. Също така, аз съм много щастлив да кажа, че имам абсолютно една визия за Европа с нулева корупция. Аз потвърдих на Марк, че това е много важен акцент за българското правителство на ниво България, но и на ниво Европа. Също обсъдихме факта, че руските енергийни проекти и руската външна политика много пъти включва корупция. И ние трябва заедно, като всички страни членки, да сме сигурни, че този тип влияние в Европейския съюз е абсолютно недопустимо. Така че това бяха част от нещата, които обсъдихме заедно, и аз се радвам, че така бъдещето е пред нас и ще работим заедно по тези проекти, за да ги направим от едни добри планове в реални, работещи проекти, които помагат на нашата икономика, на нашите бизнеси, на нашите образователни системи. Благодаря. Well, thank you so much. This was a много благодаря. Беше чудесно посещението. И наистина, вие споменахте всички теми, които обсъждахме. И спомням си телефонния разговор, първия телефонен разговор, след като Кирил Петков стана министър-председател. И аз казах на моя екип, това е нов премиер, който се бори с корупцията, модернизира страната, ще бъдем партньори в толкова много области. И наистина, икономиката, искаме да работим също в сферата на изкуствен интелект, зелената икономика, екокултурата, и също така ще имаме търговски мисии в България, включително този фонд, който искаме да създадем, също
сътрудничество между университетите. Второто нещо, което обсъдихме, е войната в Украина, популярността на Путин в България пада до невиждани нива до сега. Нидерландия помага на България с изтребителите F-35 и е важно да бъдем рамо до рамо, защото заплахата от Русия не е заплаха за България или Румъния, но трябва да се справим с нея заедно на ниво Европейски съюз и заедно с НАТО. Ние всички сме заедно. Ние сме обединени, а пък разделени ще бъдем победени. И точно за това сме обединени, това правим. Държавите работят заедно, конструктивно, също, за да може България да бъде в безопасност срещу руските заплахи. Вие имате приятели навсякъде в Европа. Не сте сами и нашата подкрепа е за вас. Това ще работим по тези теми, в следващите теми, за да постигнем успех в икономиката, също така да се подготвим по най-добрия начин за Европа след войната между Русия и след руската агресия в Украина. И е чудесно, че ние сме толкова далече като разстояние, 2 часа и половина е полета, но същевременно виждаме, че имаме съгласие по всички тези теми. И това е много, много специално, защото виждам, че имаме приятели тук в Европа, в София, и очаквам с нетърпение да работим заедно от тук нататък. И разбира се, мисията през октомври, също по военни въпроси, борбата с корупцията. Това е общ дневен ред. Това не е края, напротив, това е началото. От тук нататък ще работим заедно. Още веднъж благодаря за това, че ни приехте и очаквам с нетърпение следващите ни срещи. Благодаря. Здравейте, Габриела Андреева от BTV. Преди въпрос, само да ви споделя интересен факт. Марк отива на работа с колело всяка сутрин, а аз хода пеша. Така че сега ще имате възможност да видите двама министър-председатели по улицата на София да се движат без специални ескорти, докато продължаваме да обсъждаме темите, които са от важно значение за двете ни страни. And next time when you visit me in the Hague, you will bike there. Още една спогодба. Заповядайте. Моят въпрос е, казахте, че имате съгласие по много от темите, които сте обсъдили. Приемането на Северна Македония в Европейския съюз обаче една от тях ли е? И кога Нидерландия ще одобри България за Шенген? Да, благодаря за въпроса. Както неведнъж българското правителство ясно е казвало, че бъдещето на Северна Македония трябва да бъде в европейското семейство. Няма две мнения по този въпрос. Също това сме казали, че е въпрос сега на конкретни конструктивни стъпки да изминеме този път заедно. И това не е функция на някакви календари или на някакви така очаквания. Това е функция на общата работа, която трябва да извървим заедно и когато извървим, нашето правителство ще внесе темата в българския парламент и се надявам, че ще можем в недалечно бъдеще да напреднем по тази тема и европейското бъдеще на Северна Македония да стане факт. Okay. За Шенген, това, което обсъдихме е, че всъщност българското правителство в тази си силна задача да премахне корупцията, да скачи нивото на българските институции, е най-сигурният път за българския път към Шенген. И така, Марк ме увери, че това е пътя. И пак не е въпрос на политически изказвания, въпрос да си свършим работата. И така, надявам се, че и в тази дискусия беше ясно, че ние искаме да изчистиме корупцията в България не само за да покажем на нашите европейски партньори, че сме
наистина една европейска страна с стандарт на институциите си, но това наистина е най-добре и за самите нас. On both issues, и по двата въпроса вие дадохте най-добрата оценка на нашия разговор. Няма какво да добавя. Точно така е. Hendrik Zwiltje, Dutch Press Agency, AMP. Mr. Petkov, господин Петков, the European Commission wants Европейската комисия иска ембарго върху руския нефт. Вие подкрепяте ли това ембарго? Да, както знаете, ние доскоро бяхме страната с най-голяма зависимост от руския газ. Сега сме страната с нулева зависимост от руския газ, само няколко седмици по-късно. Паричните средства, които спряхме в посока на режима на Путин, бяха огромни по този начин, като ние през цялото време просто искахме да се придържаме към договора с Газпром, но когато едностранно се спира този договор, нямахме избор, освен да кажем не, няма да се съгласиме с една от страните едностранно да променя този договор. В този смисъл, ние вярваме, че България даде своите така огромна част за спирането на паричните потоци към Путин и очакваме разбиране, имам и потвърждение, че такова разбиране има от Европейската комисия, че не може едновременно да отидем от 95% на нула в газа и едновременно с това да сложим ембарго на единствената ни рафинерия, която за съжаление работи само с микс от Урал, от петрол от Урал. Това, което България ще поиска, е да бъдем част от изключенията, докато не направим и другите инфраструктурни възможности, например, да имаме петролопровод от Гърция. Така че аз вярвам, че България показа, че не може и не се гъне под натиск на чужда държава. Показа, че имаме воля да стоим силно с нашите европейски партньори, но за петрола в този момент просто не сме в позиция да вземем и този потенциален риск. Те искам да кажа нещо за газа. Това, което Полша и България направиха, и Кирил Петков и аз се обсъдихме, това не е просто борба между Русия и България и Полша, а това е между Русия и Европа. И това, което вие направихте, беше да дадете много силна реакция спрямо Русия. И това е нещо двустранно, както се смята от много хора. Това не е между България и Полша и Русия, а напротив, между Европейския съюз и Москва, чрез вас. И затова искам да ви поздравя за това. Това беше много важен момент. Вие показахте на Москва, че можем да бъдем заедно. Bulgaria. So of course first I want to thank. Разбира се. Първо искам да благодаря нидерландското правителство за това, че ни осигуриха тези самолети. С удоволствие ще обсъдим съвместното военно сътрудничество. Колкото повече се сътрудничим в рамките на Европейския съюз и НАТО, толкова по-добре. Ако няма други въпроси, if there are no one more. It will be a press conference between you and the two of us.
Това е пресконференция между вас и нас двамата. From the Aalborg part, how long does the derogation have to take time? Колко време ще отнеме тази дерогация? Да, това е функция изцяло на колко бързо може да диверсифицираме инфраструктурата на България, така че да не бъде толкова зависима от един източник. В момента ние говорим и за възможност да придобиваме дялове в гръцки пристанища. И показахме такъв проект с LNG терминала в Александрополис. Аз вярвам, че много бързо, заедно с Гърция, ние трябва да инвестираме в възможността север-юг да сложим инфраструктура, която ще ни даде такава възможност. Така че това, което в момента виждаме, че 2 години би било един добър период, ако работим много интензивно, да не сме в тази зависимост, която имаме в момента.